Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният клип на Streamer Life Simulator. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че днес съм нажива в Facebook страница ми, тъй като вчера се отложи поради работа по казиното. Най-вероятно днес всичко ще бъде готово и стримът ще започне доста по-рано, защото ще го тестваме. Нищо не се знае, все пак вие може да наглеждате Facebook страницата и, разбира се, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в AZON.BG. А сега да започваме. Първото нещо, което искам да ви покажа, е, че съм събрал доста парички, имам 5400. От които 5400 ние ще дадем сега едни пари за един хард диск, тъй като паметта ми на компютъра свърши. А аз купих последната игра, която се... Моля? Защото не съм я пуснал за сваляне и играта ми отново е за купуване, моля? Та аз я купих, само че нямах памет за да я инсталирам. Явно играта е решила отново да я купувам. Бах ти. Добре, няма значение. Влизаме в Заамазор и да видим какво трябва да си купим още. Камера. Със сигурност камера. С тия 5000 просто няма как да пропуснем камерата, защото тя е много зле. Плюс че е на ужасна позиция в момента. Доколкото знам, струваше 2800, точно така. Половината пари ще заминат. Само да ги преведа, защото както виждате в картата имам малко, тъй като често ме атакуват хакери и трябва да бъда внимателен. След което отиваме на ето тука. И на мен ми трябват по принцип доста малко гигабайти. Едни 50 ще свършат работа и тъй като няма абсолютно нищо друго, което да се сваля, няма смисъл да дам пари за повече. Ето така, плащаме, останахме с 2400. Като вече за останалата периферия също можем да помислим, като за монитор, например, най-скъпият струва 1200 и мисля, че без никакъв проблем можем да го обновим. Така, добавяме в количката. Този е 60 Hz 2K, този е 60 Hz LCD. Маса. Колко пари струва най-скъпото бюро? 1000... Охо... Не, това ми идва too much. Е, това тук изглежда идеално. Ако направим така, това ще струва... Амале, ще ни останат едва 17 долара. Правим ли го? Правим го. Ние сме изроди. Какво да се прави? Пускаме да купаем и сега с тези оставащи 17 долара ще си купя храна и пускам стрим. Че няма какво да ядем. Така. Бързо. Трябва да преместя и камерата, защото ми направи впечатление, че монитора я закрива. На другия ден ще се наложи, нали, пак да го сменим това нещо. Тъй като ще дойде новата камера и новият монитор, но все пак за днешният стрим ето така. Ще направим една игра на CSGO. Само една, тъй като, както виждате, няма да имам пари за нищо. Ще правим един доста голям ремонт. 10 долара. Ето такива можем да вземем двечки за първи път. 15 долара, готово. Да пускаме стрима. Че утре ще ни тракат зъбите от глад. Между другото, продадох биткоина извън клип, тъй като бях събрал 0,1. Той струваше 9000, беше се вдигнал доста. И изкарах 1200 долара само от биткоин. От YouTube най-вероятно имам някакви пари, така че я дайте да видим. О, 4 долара, yes, бе! Няма да се умира от глад, чак. Правим настройките. Включваме на игра. Камерата да се показва. Ние наистина няма ли как да пуснем един тестов стрим? Бум. Трябва да сменим заглавието. Ставам да хапна.
реално цупата, тъй като ми трябва главно храна, а не енергия. Лошо. Ай, така ще я сложа за момента, че трябва да побързам. Между другото, мисля, че съм приет като партньор. А, не, не съм. В момента отново съм на такъв процес. Аз получих някакво съобщение преди, което не ми излиза. Или поне така си мисля. Еми, да се надяваме, че сега вече ще ми приемат. Я да видиме. 400 средни, 100 съба, имам ги. Абсолютно всичко без вилърите. Охо, и тях ги имам вече. Напоследък, на последните 3 стрима имах супер малко. Така че надявам се сега да имам повече. Очакват се 2100 долара само от събове, което е доста добре. Аз съм ял. Пускаме ранкет игра. Нямате как да ми видите прогреса, но съм на половината на ранг 3. Така че мисля, че се справям доста добре. Копачката работи. Всичко е точно. Утре очакваме супер много части. Сега пускаме стрима. Ето ни е камерата. Да, доста по-добре се вижда. Даже бих я сложил ето в този ъгъл. Махаме чата. Тук кънтър терористи. Купуваме си дигъл. Отиваме на мидъл, за да ги изнесем. Тук по принцип правя поне 3 кила. Ето го първия. Сега трябва да дойде втори. Точно така. Както ви казах, всеки ранг си има някакво слабо място. Ето и ранг 3. 3 кила направих. Идеално. Опа, без диск станах. Трябва да си включа софтуера за... за донейтите, бързо. Ох, ще ми видят стримкия. Живи и здрави. Ето така. О! И в този момент той ме ланшотна. Сега, ако ми кажете, че един човек ще избие абсолютно всички и ще загубя, няма да коментирам, защото аз убих трима. Този уби 4-ма! Вижте го! Вижте го как бъгна! Fight. Все пак успяхме да спечелим по някакъв начин. Купувам си калашника. Ще изиграем само една игра, тъй като нямам пари за храна, както видяхте. Мерникът е супер голям. Един кил. Всеки момент трябва да дойде и втори, предполагам. Или този път няма да дойде втори. Охо, те се научиха. Май се наломах. Паднаха две глави, нямам идея откъде. И аз умрях. Разбира се. Как става това, хора? Обяснете ми. Момента, в който пусна клип и се опитам да направя нещо по-добро, умирам. Извън клиповете направо ги и стараших две пореди победи без никакъв проблем. Между другото, работя по подобряване на микрофона ми, тъй че съвсем скоро ще звуча доста по-добре. Надявам се. Оле-ле, този ги изби. Аз си загубих и калашника, няма да коментирам. Поне да има донейти. А така. Пари за храна, пари за храна, не за друго. Оле-ле, разсипаха се. 357 вилъра. Ето за това ви говоря. Поради някаква причина имам супер малко вилъри. Не е като това да е истински стрим и тук да има някакви точно забавления и героят ми да говори. Този падна. Още един падна. Презареждам, направих две убийства. И аз не знам къде греша. Един от нашите умря някъде. Предполагам на лонга. Да. Този го убих. И този го убих. Моля? Откъде умрях? Ставам да ям, ставам да ям, ставам да ям енергия. Енергия, бързо. Това колко ще ми даде? Я да видим. Чакайте малко, трябва да изчакам, за да е по-добър ефекта. Пшш, това дава 16 енергия. Фъй! Аз струва само 2 доларчета. Абе, аз само такива ще ръфам. То това е пълна оферта. Victory. Добре, спечелихме. Fight. Try hard ще бъде муда. Имам достатъчно пари за най-силното оръжие. Би трябвало сега да спечелим без проблем. Нямам пари за жилетка. Ох. Две убийства.
Три убийства. Ейсвам ги. Айде. Бързо към Лонга. 390 вилора. Ето за това ви говоря. Какво се случва? Четири убийства. Отивам за петото. Айде, ейс! Спечелихме. И съм почти на четвърти ранг. А вилърите са все още 416. Какво не е наред, нямам никаква представа. Но спираме стрима до тук. Тъй като сме изморени, няма да показвам колко пари ще превеждам. Господин хакер, може ли да ми кажете какво искате да ми вземете, защото имам точно 4 долара сметката? DFY. DFYX. Айде, дърпай. Така. Опала. 193 долара. Ще се яде. А утре имаме да правим сериозен ремонт. Така, искам да го спра и да видя нещо. Погледнете. Това са компонентите на този компютър. Това са компонентите на този компютър. Те са абсолютно същите. И си нямам идея. Те са дупликирали? Аз защо изобщо взех? Още такова. Чакайте. А, не са се дупликирали. Или са се? Моля? Дупликирали са се? What the fuck? Аз защо тогава си поръчах още хард диск? Мале, прецаках се. Аз някъде да го сложа. Пу да му се не види, бе. Чайте малко. Имам две по 300. What the fuck? Окей. Моля, оправете си играта. Това е прекалено. Открих тежък бък. Добавям още рам. Значи, старият компютър, ако не за друго, става за дуплитиране на предмети. Яко. Айде, за първи път излизам навън, докато е тъмно. И наистина е тъмно. Моля? Абе, ти айте ми, колко пъти са се дупликирали? Аз дори няма къде да ги сложа. Окей. Това е много счупено. Имам дупликирани предмети на три места. Оригиналните, всъщност на две оригиналните, плюс още две копия. Така, добро утро. Сега, това нещо, което трябва да направим, е да свалим абсолютно всичко от тук. Това даже, не знам, трябва да го изкарам от тука. Най-добре да го продам. То пък не може. Ох. Така, ще го разменя за микрофона. Ох, това е много счупено. А много. Май трябва да си сменя и дрехите. Това е друга причина, поради която не ме гледат най-вероятно. Или защото не се къпя. Може и това да е, честно казано. Да се забелязва смръднята от мен. Сега, тия всичките неща... Нямам идея къде ще ги събера в мен. Но няма да мога. Това не мога да го сложа на земята. Добре, защо пък да не мога? Щупихме играта брутално. Праси, какво си искам. Тази камера директно трябва да отиде в буклука. Стола насам. Сега, ще минем ли от тук? Ще минем. Така. Предполагам, това трябва да бъде бюрото. Не, това е монитора. Ето го. Фак, защо бюрото беше в най-малката кутия? Нямам никаква идея. Сега. Как ще го съберем? Ето... Така. Красота. Изглежда брутално. Я гледайте сега. Качваме го това бебче горе.
Трябва да сменим кутията, защото е ужасна. Ето така. Това го слагаме тук. Микрофона си е най-хубавият, тъй че той застава тук. Тази камера изобщо не я слагам. Монитора да... Не, това не е монитора. Това какво е? Това е хард диска. Няма що. Каква тази камера, бе? Къде да я сложа тази камера, бе? What? Това нещо няма ли как да... Моля. Добре. Знаете ли, че това наподобява моята камера в момента? Защото тя стои по същия начин на статив. Само не знам защо е толкова черна. Нямам никаква идея. И ето го монитора. Сега да видим дали този компютър ще подкара всичко както трябва. Така. О! Нещо бъгна брутално изведнъж. Няма мишка. Няма и клавиатура. Те къде са? Мен ли останаха? Да. Добре, сега ще ги сложим. Ето така. И мишленцето. Бум. Пускаме. Това е нещо друго. Сега, това бюро ще го оставим. Ето тук. Ох, тази камера си я взимам в ръката. Директно я хвърлям всъщност. Ето така. Я, мога да ги хвърлям наистина. Ей, там заставайте в кюша. Не ми трябвате. Това изгасна. Моля. Да, защото пипнах другия компютър. Всичко е както трябва. Я да видим, има ли разлика в монитора. Не, то не се забелязва. Но предполагам, хората ще я забележат. Камера not found. Моля. Е, ай са. Моля ти се. Искаш да ми кажеш, че трябва да я кача на бюрото ли? Това нещо не му бъде качено на бюрото. Искаш да ми кажеш, че трябва да гледа... О, как го изтърбуших. О, не. Чайте, сега ще го завъртя и така просто, докато не засече камерата. Сега, ако ми кажете, че това нещо не работи и съм дал 2800 и така, направо ще се побъркам. А, работи, бе! Трябва да бъде по-близко. Еми, тъй като не ми се занимава да чакам да се тегли това чудо 10 часа, защото знаете с какво темпо се тегли, я да видиме. Аз съм партньор вече всъщност. Имам тикче, не забелязах. То може би преди малко съм бил партньор. 2700 ще имам утре. Избиваме парите за камерата. Пишем ето така, заглавието, отиваме на храната. Сега, тази камера предполагам много пъти ще я блъскам. Това няма значение, да се изкъпем. Да отидем до туалетна. И отново да си изкъпам. Сега, ако имам повече вилари, ще знам защо са. Двата долара са най-подходящи. Добре, че ги намерих. Превеждаме парите, превеждаме храната. И да ги разбием на CS. Пък другият път ще играем Human Fall Flat или Fall Gang. А другият път може малко да се позабавляваме като играем покер, като залагаме на коне. Жалко, че не мога да видя как ще изглеждат нещата. Надявам се камерата да не бъде много ужасна. Така, еми пускам. Ууу, камерата е идеална! Хо-хо! Я гледайте. Мале муцка е. Забравих, че съм със синя коса. Fight. Абе... В момента май нещата изглеждат по малко по-различен начин и FPS-а май по-висок.
Нямам никаква представа. Но този монитор май оказа наистина влияние. Един. Втори. Къртим гей. С новото мониторче. Трети. Ей, с още първи рунд. Какво ще кажете? 700 вилъра. Пътувай. Айде. Тука шифтвам. Отстрани дори чата ми се вижда. Мониторът е толкова голям. Четири убийства. Ей, сме ли ги? Последният къде е? Някъде ще ми изненада сега, нали? И за малко. 750 вилъра. А така, худи и тежко. Чете абсолютно всичко. Нещата ми се струват... по-големи в момента. Така. Мале, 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 мале. Купуваме това. Трябва ми пари за бронежилетка. Абе, пак 700 не са толкова, колкото съм достигал. Колко? 2000 ли бях събрал веднъж? Така. Тези нямам идея къде са останалите. Предполагам на лонга. Сега ще ми изненадат, нали? Пиквам. Бъм, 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 бъм. Добре. Убих два, обаче си изгубих оръжието. Да прочетем какво искат от чата. Между другото разбрах, че мога да бамвам хора. Мале, мале, те спамят много бързо. Едва ли ще успея да оцеля някой, който е наистина за бам. Имам чувството, че са оправили играта, защото вече ми дава повече пари. И въпреки, че умрях... Мале, мале, ей, сега умирам също. Тези ръшват мидала. Тези ръшват мидала. Не знам какво отговарям, просто отговарям. Мръдни, мръдни, мръдни. Не успях да ги удържа. Ще дойде ли някой друг тук? Аз съм гладен. Секунда. Уу, новият монитор колко яко изглежда. Въй, напълни ми душата. Трябва да ям по-бавно. Като ям по-бавно ми дава повече енергия. 42. 54. Ух. 63. Мисля, че това ще стигне до края на играта. 920 вилъра. Отново не са над 1000. И не знам дали... Искаме я кълва, е наш. Не знам дали изобщо ще мина тези 1000. Мизерника му. Мръдни се, наш! Абе! Добре, спечелихме. Айде! Четвърти ранг. Най-после. Направо ги размазахме. Абе! Имаме време да направим още една на четвърти ранг. Какво ще кажете? Така ли че сме заграли. Имаме и храна. Трябва да поръчаме най-вероятно още храна. Колко е часа тя да видим. Бързо, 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 бързо. Открихме 22. Добре, имаме точното време за още една. Така. Само да пуснем за поръчка още храна. Ой, мале. То това не мога да го обхвана. Леле, леле, леле. Къде цъкне, бе? Четем абсолютно всичко, ще изкараме много пари от този стрим. Сигурен съм. 736 съба. Не банката. Точно банката не. Ах, давайте да побързаме. 999 вилъра днеска ще ги направим. Колко ще ги направим? Имаме дона тук за ядене. Не. Къде е това, което аз искам да си взема? Ето го. Поръчвам още 8 такива. Бум. Успях да ги платя. Терорист. Супер. Времето е изтекло за купуване. Как бе? При положение, че не съм купувал. Охо, този път са сменили тактиката. Аз какво ви казвам? На всяко ниво и рад по различен начин. Сега най-вероятно ще дойдат през тунел на Б. От тук никога не са идвали. Да. Тук ли убиха някой?
Доставката е готова. Никъде няма хора. Моля. Добре. Някой умря много тежко. Мене ме уцелиха. Моля. Сериозно ли тактиката им е да кемпят? Абе! Не, не, не може да съм толкова крив! Файт! Абе и нашите не можеше да умрат по-лесно. Дали няма да имаме първа загуба на ранг 4? Предстои да видим. Абе, променилите, нищо не са променили като тактика. Същите бълъци са. Отивам зад тях, не ме интересува. Бързо, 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 бързо. Трябва да спечелим този рунд. Искам 10 000 последователя да направя. Нищо няма да направя. Благодаря ти. Сигурно ще съм видял. L-N-Z. L-N-Z-Y. Жив съм, чувам как стрелям. Но трябва да стана, за да ям. Оф. Това е единственото досадно нещо в тази игра. 9 енергия. Тук не знам колко взех. 60, 70, 80. Това ще си го оставя за после. Все още съм жив на 1100 вилъра. Нямам идея колко от нашите са живи. Виждам едно трупче. 1200. Да, да, този ме приемна. Окей. 2 в 1 е нашия. Моля ти се. Браво. Get right. Давай, get right. Defeat. Fight. До тука беше. До тука беше с... Давай. Май, намери съм и на първа загуба. Я да видя. Имам поне друго. И доста сърчета. 800 ще ги направим ли днес? Платените сърчета. 757 са. Айде, махи се. Съм часа стрим. Айде да го моля, давай да го играм. Видяло се, четвъртия ранг трябва да тренирам още и да намеря слабите места. Благодаря ви, стрим, че гледахте. Спираме стрима, ето така. Да видим колко... Да предположим, $700. 560, окей. Горе да облизо бях. Абе, изкарах добри пари. Плюс че, така. Да видим колко сме изкарали от купаенето. Даже знаете ли какво на сутринта ще видя. Нека си легна. Гледайте сега. $500 от стрима. Към банката. Която дръдна сладко. И в банката имаме $3600. Е, това е. Направо чудесно. И като сметнем от биткоина сега. 3600. Няма да видим биткоина колко, я да видим колко биткоин сме събрали. 6000 паднал е брутално, аз го продадох на 9 моя, както ви казах. Имам 0,013, преди имах само 0,1 е тука. Това няма да бъде много. $82. Еми, живи и здрави. Хора, до тук ще приключвам с днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, щупете дешко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте да дойдете на стрима. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!